Харе Кришна, приятели. По милостта на Шрила Прабхупада и на нашите духовни учители. Нека да чуем последните два стиха от молитвата на Прабхупада Сарасвати, която прочетохме миналия път. Тези два стиха са изключително важни. Човек, който е погълнат от океана на забавленията на Шиши Рада и Кришна, трябва да чете тези 8 молитви на глас. И като направи това, той със сигурност ще достигне същата обител, достигната от самия Шрила Наротама. Благодарение на милостивия поглед на Шрила Наротама, дори необуздания гняв може да бъде умиротворен. Нека красивите му крайници, блясъкът на зъбите му, лицето му подобно на лотос, лехата му усмивка и танцуването му да се проявят в сърцето ми. Молбата ми е той да ми даде възможност да му служа. И така продължаваме с историята. На следващата сутрин преданите продължили пътя си, танцувайки и възпявайки святото име. Когато стигнали края на гората, те видели тъмно-сините води на река Паднавати. Когато стигнали до брега, Нитянанда Прабху спрял киртана и се обърнал към преданите. Внимавайте! Сега ще се случи нещо изключително. Шри Чайтанья Махапрабху ще предаде своята божествена любов в тази река. В бъдеще тази любов ще я получи предан, който още не се е появил в този свят, и той ще се казва Наротам. Преданите наблюдавали с любопитство как Бог Чайтанья влиза във водата, докосвайки я нежно с лотосовите си нозе. За тяхно очудване, спокойната река взела да се надига и радостно ромоляла. Докосвайки се до лотосовите нозе на Бог Чайтанья, тя оживяла и започнала весело да танцува, образувайки водовъртежи, клокочейки и повдигайки се все по-високо и по-високо. След няколко минути, препълнената с екстатични емоции река се разляла широко отвъд бреговете си. Неочаквано от вълните на тази река се появила необикновено красива жена. Тя застанала пред Чайтанья Махапрабху с допрени длани, била облечена с копринени дрехи и носила корона от скъпоценни камъни, която блестяла от лъчите на изгряващото слънце. Това била олицетворената богиня на реката Падма. Тя смирено се обърнала към Бог Чайтанья. «Мой Господи, как мога да ти служа?» «Паднавати, искам да ти оставя на съхранение трансцендентално съкровище. Моля те, приеми от мен моята любов и я съхранявай, докато не се появи тук мой предан Наротам и не се изкъпи в твоите води. Тогава му предай моята любов». «Добре, мой Господи», отговорила тя смирено. «Но как мога да го позная? Как да разбера, че това е Наротам?» Когато малко момче с тъмна форма, изпълнено с любов към Бога, влезе в водите ти, ти ще изпиташ същите симптоми на екстаз, които изпита днес. Тогава ще разбереш, че това е Наротам. Но, мой Господи, ако това момче вече има толкова много любов, какво ще стане с него, когато то получи и твоята божествена любов? Не се притеснявай. Наротам е способен да поеме цялата моя любов. Просто му я дай, когато той дойде. Трепереща от радост, Паднавати Деви получила любовта на Бог Чайтанья, поклонила се и изчезнала обратно в водите на реката. Наблюдавайки това, преданите не смели да помръднат, осъзнавайки важността на случилото се. Махапрабху се обърнал и нежно им казал: «Започнете киртан». Новината за това разтърсващо събитие веднага се разпространила навсякъде. От този момент преданите с нетърпение чакали появяването на Наротам и всеки се надявал лично да се срещне с тази изключителна личност. Шрила Наротама Дас Такура ки джай, Шрила Прабхупада ки джай.